сме се виждали, а сякаш те познавам цял живот. Ти си само име на екрана, а стана причина да не спя до сутринта. Хиляди пъти си представях срещата, как вървиш към мен през тълпата. Не знам как ухаеш, не знам как мълчиш, но знам кога плачеш и кога се криеш. Странно е как някой толкова далеч може да ти стане всичко изведнъж. И всяка нощ те чакам онлайн, като зависимост си ми стана. Никога не сме се докосвали, а горим като истинска любов. Две сърца зад екрани, които не могат едно без друго. Ти си моя човек отдалече, моят глас в тъмнината. И дори светата не разбира, ние сме си дом. Телефонът ми пази твоите думи, като тайни, които никой не знае. Слушам гласовите ти до сутринта, все едно си тук до мен. Колко пъти казвах трябва да спрем, а после пак те търсех нощем. Защото има хора, които влизат под кожата завинаги. Ако те срещна някой ден, Дали ще те позная веднага, или вече сме се намерили, много преди да се докоснем. Никога не сме се докосвали, а те чувствам във всяка мисъл. Ти си моята луда история, любов без време и разстояние. и ако това е просто чак, защо боли като истинско? Две души в различни светове.